Някъде в Мексико. Само твърдоглав гринко би дошъл тук сам на спасителна мисия. Този няма да проговори. Да го убием. Хайде, генералът ни чака. Дадено. Чакай, чакай. Не с твоя пистолет. Гръмни го с неговия. Прав си. Не става. Пистолетът му няма ударник. Остави го. Кучетата и без това са озверели от глад. Другия път, амиго. Бъди по-предвидлив. Май съм лош католик. Не, просто си луд. Не забравяй парите на генерала. Грингото подкупи грешно ченге. И носи пистолет без ударник. Пуснете кучетата! Полковник Ханибал Смит. На друго място в Мексико. Лиам Нисън. Брадли Купър. Джесика Бил. Куинтън Рампейдж Джаксън, Шарлто Копли и други. Боско бие и Баракас. Къде ми е мацката? Тук е, човече, екстра е, нищо и няма. Значи и пускаш кепенците, край са занаята? Да. Това е проблемът. Или продължаваш, или лежиш 15 години с братовче да начито. Сам избери кое да бъде, братле. Лесния или трудния начин. Както кажеш. Много си нервен, леко бие и ще загубиш най-стария си приятел. Как си, скъпа? Липсвах ли ти? Беше ми мъчно за теб. Много време мина. Чудесно местенце, страхотно е. Ваканционно селище ли? Искам да участвам. Харесва ми този стил Санта-Фе. Много аризонско, много тексаско-мексиканско. Яко. Кажи на Ози да ни забърка по една кесадия. Лейтенант Фейсман Пек. Искам буйни пламъци. Да се видят и от марсианците. Съжалявам, скъпи. Прости ми. Американец Гринго. Военно разузнаване. Кой? Ти.
Не, но си глупав, щом си в тези гуми. Екстра съм си, нямам оплаквания. Мечтата ми се сбъдна. Довлече се тук, за да ме прехвърлиш в чувал през границата, нали? А вместо това чука жена ми. Първо, тя е много секси. И двамата те мразим, така че... Добро утро! Голям купон! Само толкова ли можеш? Мамка му. Не, премести се бавно. Крадеш ми колата? Да не съм в огледалния свят. Не съм крадец. Но ако не стигна на време, мой приятел ще умре. Щом не си крадец, значи не си и убиец. Махни си лявата ръка от вулана и дясната от скоростния лост. Веднага. Няма да ме гръмнеш в главата, дядка. Знаеш, че не можеш. Какво те прихваща, бе? Ще застреляш непознат, дори не знам кой си. Ще ти мине, спокойно. Стегни с това. Мога да правя турникет. Боли, но трябваше да те вразумя. Не е това. Я в меча ми гръмна буса. Какво ти става? Армейски рейнджър ли си? Много внимавай какво ще кажеш. Ако оплюеш батальона ми, ще те размажа. Полковник Ханибал Смит, 75-ти полк. Четвърти батальон, Форт Бенинг, Джорджия. Знам кой сте, сър. Аз съм ефрейтор Б.А. Баракас, т.е. бях преди да ме разжалват заради една простудия. Не вярвам в случайните съвпадения, ефрейтор. Колкото и случайни да изглеждат нещата, са предопределени. Нахранихме кучетата с него. Тук, насред мексиканската пустиня, когато имах най-голяма нужда, от това срещнах колега. Боже. Помогни ни да спасим още един. Лоши новини. Спасителят, когато чакаше, отиде за храна на ротвайлерите. Май си вярваш, че си ме спипал и наистина си мислиш, че ще ме убиеш? Можеш ли да шофираш? По-добро от всеки друг, сър. Никой не знаеше къде се криеш. Нямахме информация. До този момент, задник. След малко аз ще си пия студена бира, а ти ще гориш. С Богом, друже! Алфа, Майк. Шанхай. Загреваш ли? Адиос. Мръсен шибаняк! Прецака си! Какво правиш? Качвай се! Хайде, тръгвай! Ама че гадост! Мъртви сте! Мъртви! Спри! Моля те, спри! Спри! Спри!
Как си днес? Не мога да се похваля. Музика Алан Силвестри. Скъпа, току-що повърнах. Чакай да си взема дъвка. Видя ли го? Видя ли физиономията на Туко? Беше велико. Как връхлетя съм. Колко пъти ти казах, Фейс? Колко пъти ти казах да не преследваш Туко сам? Какво? Ами, извинявай. Съжалявам, че не носех наръчника на бездесъщия Animal Speed. Трябваше да действам. И щеше да си изпатиш, Фейс, за малко да те убият. Заради теб щяхме да загинем и аз, и той. Благодаря, Пек. Баракас, приятно ми е. Исках да я спаси. Нея? Да. Да я спасиш? Да. Как? Сподели плана си, Фейс. Не съм го измислил още. Да, трябваше аз да го направя. Майк! Шефе! Още ли дишаш прахоляка? Уви, да. Какво имаш за мен? Едно птиче с код Секира доставя пица. Секира? Добре. Това е за теб. Така нареченият ти пилот е някъде вътре. Пази се, шефе. Задължен съм ти. Колко време мина от Форт Брак? 3 години. Как да си зарежа момичето? Трябваше да се бия за нея. Остави я, после ще я взема. Потърси лекар. Побързай. Аз ще намеря пилота. Оператор Мауро Фьоре. Здрасти. Докторе, ще прегледаш ли един ранен ветеран? Капитан H.M. Мърдок. Има много отличия. Ако питате, него е най-добрият пилот на света. Но е смахнат. Миналата седмица опита да избяга с една линейка. Пазете се! Моя човек. За малко да ти оцеля татуировката. Рейнджерска татуировка. Господин Мърдок? Залуд ли ще ме помислиш, ако ти кажа, че имах същата? Май не си добре с очите. Господин Мърдок? В момента оперирам, не сега. Защо сте извън отделението? Надушвам бензин. От теб ли идва? Мирише на бензин. Какво отделение? Той е наш пациент. Не я слушай, луда е. Аз съм практикуващ лекар от университета Джон Хопкинс. Ти ли си поиска светкавица? Не съм. Ще повикам охраната. От тебе. Гориш. Какво? Рейнджери, обичам ви! Обичам ви! Ти луд ли си? Ей, стига! Стига! По-спокойно, ефрейтор! Това е болница! Вече познавате господин Мърдок. Подпали ми ръката. А на моята избродира светкавица. Погледни ме, синко. Чух, че си отличен пилот. Най-добрият. Никъде не отивам с този. И той ли е от твоите питомци, а? Войник съм. Аз съм рейнджер, бейби! Сега се притесних. Аз съм рейнджер, сър. За мен това е достатъчно. Възстановен сте в чин, капитане. Благодаря, сър. Да се махаме от тук. По мотиви от телевизионния сериал «Аутборът», създаден по идея на Франк Лупо и Стивън Джей Карнел. Бракма такава! Беше ли ти мъчно за татко? Кое е най-важното в един план? Да си накрачка пред врага и да не бягаш от него. Кой казва, че бягаме? Ще влезем в този варел с откачения перко? Да. Въртиш ме като плоча, бейби. Роторите са в изправност. Кой е този? Сценаристи
Джо Карнахан, Брайан Блом, Скип Уудс. Хайде, по-живо, бързо да ги избием! Дръжте се! Ще пробвам нещо, което видях в една анимация! Анимация ли? Да изчезваме! Вражески хеликоптер на 6 часа! Блокирам куршумите им! Бронирани сме! Бронирани сме! Внимавайте! Виждам те, Гринго! Смачка ми колата! Ще те убия, тъпако! Там не се паркира! За инвалидие! Знаех си, че си луд! Знаех си! Предсакали сме. Огън, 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 огън! Унищожете ги! Бях опитвал този номер! Видяхте ли? Видяхте ли как обърна хеликоптера? Обожавам хубавия въздушен бой! Не гледай мен, гледай там! Останаха им само топлинни ракети! Капитане, да се махаме! Дръжте се! Става напечено! Започваме! Хайде, Певчо! Изстреляй ракетите! Я, ракети! Давай, давай! Щом има ракети с топлинно насочване, гасим двигатели! Чейз, издърпай го! Мамка му, мамка му! Тръсне! Пали, пали, пали! Затворете вратата! Знам, че сте рейнджери, но това е абсурдно! Всичко е наред. Идеята е да убием Туко, а не той нас. Не е добър план да си на крачка пред врага. Трябва да си поне на три. Предвиди ходовете му преди да са му хрумнали. Ето това е план. Секира, насочи се по координатите. Генерал Туко, извършвате незаконни бойни действия срещу войни на Съединените щати. А, не, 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 не! Вие ги извършвате! Повтарям, извършвате незаконни бойни действия срещу военни на САЩ. Проследяване. Във въздушното пространство на САЩ. Какво? Алфа. Майк. Шанхай. Шанхай! С други думи, адиос, мръсен шиманяк! Да! Браво, капитане! Беше страхотно! Не беше! Гениален си! Повече няма да летя! Извинявай, че се усъмних, шефе! Планът е всичко хлапе! И обичам, когато всичко върви по план! Режисьор Джо Карнахан. А отборът? Осем години и 80 успешни мисии по-късно. Полева база Headhunter, последни дни от американското изтегляне от Ирак. Няма по-хубаво от готвене с барут. Това е, момчета. Препечено или прегоряло? Прегоряло. Мърдок, препечи го, Мак. Огън да го гори. Изгори всичко тук, брате. Малко сос? Не, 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 не. Никакъв антифриз. Тайната е разкрита. Всички знаят, че си луд. Зара си на маринатата с антифриз, признавам го, но последния път ми докара фациалис. Той е само частична парализа. Да, сър, веднага ще говоря. Действаме. Всичко е под контрол. Нали не искаш да тръгна на мисия полупарализиран? Имаме гости. Да. Е, признавам, леко съм стъписан. Лейтенант?
Извинявай, аз ли да те наричам така? Не, наричай ме капитане. Капитане? Капитан? Точно така. Капитан Крънч, виж ти. Значи се отказа от деца, семейство. Гониш върховете, а? Не, скъпи. Отказах се само от теб. Здравей, аз съм Пърси. Искаш ли малко свинско? Ако ти счупя ръката, как ще го правиш? Шантава работа. 3 години. Не сме се виждали от 3 години, а обсъждаме това. Какво би искал да обсъдим? Ти ли ми взе диска на Стили Дан? Дори няма да ти отговоря. Слушахме го 9 пъти поред. Пихме онова ефтино каберне. Помниш ли? Правихме и нещо друго. Какво беше? Помниш ли какво правихме? Беше в спалнята. Помниш ли? Помня само, че си тръгнах. Което е най-скъпият ми спомен от теб. Върхът сте, момчета. И да се пазите, чухте ли? Умната. Благодаря. Това не го махай. Пазете се. Полковник, казвам се Линч и съм от ЦРУ. Познавах още един Линч от вашите през пустинна буря. Потомствен разузнавач съм. Замисляли ли сте се, че може би хората не вярват на ЦРУ, защото не знаят истинските ви имена? С какво да ви помогна, господин Линч? Да попречим на хората на Садам да задигнат над 1 милиард долара през следващите 30 часа. Единственият монетен двор извън Съединените щати, който можеше да печата долари, принадлежеше на шаха на Иран. Садам го открадна. А ние му го свихме през пустинна буря. Но не взехме гравираните плаки. Няма значение. Без нов монетен двор не могат да печатат пари. Сър, това се случва в момента. Останките от монетния двор са в ръцете на федаините, които ще пуснат в обращение милиони долари без покритие. Как ще изнесат плаките и цял милиард от Багдад? С въоръжен конвой, охраняван от бивши иракски командоси. Професионални убийци. Как мислите да ги спрете? Виж, говори се, че някакви плаки ще бъдат изнесени от хора на Садам. Знаеш ли нещо за това? Ако възнамеряваш да ги докопаш, отсега ти го забранявам. Аз отговарям за това и моят задник ще изгори. Сериозно. Фейс. Ага. Ще те изправя пред военен съд. Оу, добре. Хей, имай едно на ум. Предай го на любимия си полковник Смит и не припарвайте до Багдад. Знаеш ли, ти не се върна, а аз те чаках. Ами, ето ме, върнах се. Тези смешници дали ще успеят? Слушай, никога не бих му го казала, но те са най-добрият ни спецотряд и са специалисти по абсурдите. Залепете се за тях и не ги изпускайте от поглед. Разбрано. Дявол не значи ли дявол? Генерал Морисън, командир на базата. Мамка му, Ханибал, какво искаш от мен? Ако аз отговарях за операцията, щях да ти я възложа. Ако пратиш Блек Форест, ще избухне световен скандал. Те не са войници, а малоумници, които само стрелят. Кой ги командва? Брок Пайк. Пайк. Той е главорез, герой от комикс. Моля те. Ханибал, имаме заповед. Отлично го знаеш. Няма да влизаме в Багдад. Това е точка, край. Генерале, да му дадем възможност за маневра. Познавах един друг Линч. Смешник от ЦРУ. Беше в Лаос през 68-ма. Нямаме нищо общо. Сигурен ли си? Напомняш ми на него. До часове трябва да съм в Кабул. След 2 дни ще съм тук. Надявам се да имаме разрешение. В противен случай му уведомете. Обикаля щаба с бронежилетка.
Това само по себе си говори за Церио. Възрастта ти няма нищо общо с това. Искам да знаеш, че... Ей, ей! Сега съм 10 пъти по-добър от преди. И двойно по-бърз. Раз. С момчетата ще го направим без кръвопролития. Тези плаки ще причинят страшни беди. Не ме карай да ти се моля. Не ми се моли, Ханибал. Приятели сме толкова отдавна. И още по-важно... Добре знаеш, че ти и момчетата сте най-ценният боен ресурс, с който съм разполагал. Някога. Помоли ме да не те карам да ми се молиш. Сега аз те моля. Ханибал, моля те, откажи се от това. Слушай, Би Ей, удължаваме малко престоя си. Връщаме се в Багдад. Нали има заповед да не ходим? Така е, но... Смит? Пайк. Разбрах, че скората ти ми крадете задачите. Много лошо. Мислех, че вие от Блек Форест сте ангажирани с налагане на диктатури или смазване на демокрации. Не, през уикенда. Само в работно време, дядка. Вие сте клоуни, не войници. Вие сте главорези в блузки за поло. И седмично печелим колкото вие за година. Парите не купуват кураж, хлапе. Нито ум, а на теб ти липсват и двете. Това е базата на Морисън. Разкарай се от територията ми. Останал ни е един резервуар. Казвам ти, има причина тя да се върне. Казах ти, забрави я. Болезнено амбициозна е. Не стъпвам в нищо, което лети. Никакви глайдери, парапланери, хартияни самолетчета. Никога ли няма да ми простиш? Никога. Мексико беше отдавна, а аз ти спасих живота. Бъди благодарен, че не те пребих в болницата. Аз бях рейнджър. Ама се оплаши. 163 скока. Да ми беше благодарил. А един полет с теб ме скапа. Въздушен рейнджър с фобия за летене. Тъпотия. За последен път. Никой няма да слиза от камиона след като го завземем. Ясно. Разположение. Придвижване. План за действие. Ето ви четиво. О, да. Ханибал, това е велико. Това е пълно безумие. Супер. Това е повече от безумие, шефе. Става и още по-безумно. Би Ей, намери стоманена ламарина за подова защита. Бързо, задник. Мърдок, трябва ни акумулатор. Вижда ли Блек Форест не могат да помогнат? Имаме нужда и от журналистически карти. Провери какво се търкаля из палатката на медиите. Прощавай, видях, че слагаш южноафриканския микрофон отдолу. Не може все CNN да са отгоре. Виждам два микрофона, един е достатъчен. Мърдок, искам новинарска камера. Уреди този въпрос. Извинете, съжалявам, извинете. Здравейте, аз съм влюбен в вас. Правим репортаж за... За какво говорех? За изтеглянето. И въздушни възглавници. Повечко. От кой вестник си, скъпа? Le Monde. Французойка. Говори генерал Паркър. Да, момент. За теб. Ти поръчай въздушен удар, задник. Готови сме, чакаме отзад. Трябва да се връщаме веднага. Прощавай, май не разбираш какво ти казвам. Бией, ще ни трябва магнит. Да. Мощен. Гледал ли си групата Блю? Аз ще взема останалото. Je me suis trompé. Moi, pour moi, vous êtes le paquet. Non, mais franchement. Je te connais pas. Какво би дал за възможността да се върнеш тук и да кажеш на враговете ни, че могат да ни отнемат живота, но никога няма да ни отнемат свободата. Никога!
Свобода! Готови ли сте за мисията? Успех! Разкатайте ги! Генерал Морисън, къде е Ханибал Смит? Ще потеглят след 3 часа. Плаките и парите ще бъдат натоварени в ремаркето на камион в монетния двор. Ще пътуват точно 7,4 км преди да стигнат до моста. Това е нашата вратичка. И тя се затваря бързо. Ще открият огън при най-малкия звук. Фейс, ти влизаш през канализацията на хотела. Ще бъде пълно с журналисти и охрана. Бией, ти ще чакаш тук, на тази алея. Гледай моторът да е поне двуцилиндров. Имам нещо по-добро. Бум. А аз, шефе? Тук някъде имах един хеликоптер. Искаш ли свредели, въздушна акробатика, нещо на границата на смъртта? Сега ще бъдеш само поддръжка, но следващия път ще те включа, обещавам. Бией, искам да запалиш мотора в 6:30. Аз ли смърде? О, да. В канализацията съм. Благодаря, шефе. Най-важното е да сме в пълен синхрон, Фейс. Трябва да сме като часовник. Защо не? Твоята задача е да откачиш отдолу ремаркето от камиона. Онези типове ще ти налетят, Фейс. Бией, ето инструкциите. Огледай се добре преди да пресечеш. И гледай резервуарът, тъй е догоре. Ще е пълно с вражески елементи. Изкарай ги извън периметъра. Ако някой ти се измъкне, не се бой. Аз ти пазя гърба. Държете, хлапе! На теория е чудесно, но не виждам как ще се измъкнем от Багдад. Аз виждам. Бией! Надясно! Добре, дръжте се! Внимавайте! Внимавайте! Браво, Бией! Фейс, въздушните възглавници! Скобите трябва да са закрепени здраво. Прекрасно! 1, 2, 3! Шефе, въздушните възглавници ще се отворят при удара, нали? Бией, влизай в контейнера. Опасност отзад! Мамка му!
Нещо нямам вяра на тази част от плана. Не се тревожи. Въжето ще издържи. Ако се тревожех, щях да се закова за контейнера. Дръжте се, момчета! Издухахте! Издухахте! Виждате ли онова там? Мърдок, какво прави този малумник? Не ме затваряйте тук, не се шегувам. Шефе, играл ли си на онези машини, на които трябва да докопаш играчка с щипка? Това е същото. Точно така. Вие ли ме заключихте? Вие, нали? Ханибал, веднага отвори. Закачихте ли го? За хеликоптера ли? Спокойно. Какво става? Не си чак толкова лут. Кажи ми, че не летим. Ще те убия, тапако. Шефе, това Боско ли е? Пуснете ме! Пуснете ме! Не е хубаво. Не е щастлив. Рус, в мрежата сме. Разбрано. Ще бъда там след пет. Носи бутилка Джони, син етикет. Бутилка ли? Донеси каса, Чичо Скруч. До скоро. Кой ще го пусне? Ти! Май не чаткате. Всички ще ви избия. Ще ви очистя. Първо Ханибал, после Мърдок. Шефе, нека да опитам нещо. Давай. Сега се страхувам повече от преди. Боско, Мърдок е. Мърдок, отвори вратата. Ще ти направя любимата тапенада с кари. Това ще помогне. Скрутони? Разбира се, че скрутони. Искаш я с прост чипс ли? Отваряй. Ето го. Измамихте ме. Ето го и него. Стига. Остави ме на мира. Няма да ви спукам от бой, само защото съм с по-нисък чин. Знаеш, че мразя да летя. Мокър съм. Воня. И не мога да изхарча тези пари. Щастие с пари не се купува. Мърдок, тази вечер ще готвиш. Слагай престилката. Обичам всичко да върви по план. Кой беше вътре? Генерал. Раз. По-бързо. Генерале. Раз. Генерале! Генерале! Божичко! Айк! Опасност отзад! Займи позиция! Бързо, бързо! Хайде! След дълги разисквания решихме да ви понижим в чин младши лейтенант. Лейтенант Соса, нищо лично, но вие изгубихте онези плаки. Носехте отговорност за тях. Извадихте късмет. Другите отиват в затвора. Приятен ден, директоре. Лейтенант, свободна сте. Полковник Смит, съдът не можа да открие заповед на генерал Морисън, упълномощаваща ви да ръководите мисията, заради която сте даден под съд. Ваша чест, беше секретна операция. И нямаше официална заповед. Значи единственият, който може да удостовери законността на операцията, е починал. Прав ли съм? Не, ваша чест. Не е починал. Генерал Морисън беше убит. Полковник, отдавна се занимавам с тези неща. Виждал съм командоси като вашите. Те са разбойници. Такива хора представляват заплаха за устоите на нашата армия.
Ваша чест, защо Black Forest не бяха дадени под съд? Личният състав на Black Forest не попада под военната юрисдикция. Къде е планът, Дишефе? Къде е изходът? Не го виждам. Мисията не е приключила. Каква мисия? Лейтенант, ще докажа невинността ни. Ще открием Пайк и плаките. Сцената на всичко. Ваша чест, тези мъже действаха под мое командване. Ако някой трябва да бъде съден, то това съм аз. Нищо подобно, сър. Всички участвахме в операцията доброволно. Не искам да бъда съден отделно. Отказвам да бъда съден отделно. Съгласно военният наказателен кодекс, съдът обявява за виновни всички членове на спецчаст Алфа, или така нареченият А-отбор. Те ще излежат присъдите си в различни строго охранявани затвори за срок от 10 години. С настоящата присъда, вие сте уволнени и разжалвани заради престъпление. Що за идиотщина? Заседанието се закрива. Позор! Не ме докосвай! Тишина! Пълен позор! Полковник, успокойте хората си! Шест месеца по-късно. Военен затвор, Форт Карсон, Колорадо. Здравейте, господин Линч. Много време мина. Изглеждате съвсем спокоен. Тук е пълно с камери. Да, така е. В момента има някакъв технически проблем. Ще проличи едва когато превъртят записа. Ханибал, може ли да те наричам така? Вече не мога да ти казвам полковник. Шест месеца. Все те чакам да избягаш от тук, да събереш останалите Backstreet Boys и да ме отведеш до онези плаки. Шест месеца и никакъв звук. Всички мислеха, че вие работите с Пайк. Всички, освен теб. Пайк уби Морисън. Спретна ни постановка и задигна плаките. И аз знам къде е той. Никой не знае къде е. Това е единствената му снимка. Направена е преди месец някъде в Европа. Смятаме, че е заснет от охранителна камера. Франкфурт, Германия. Как успя да го направиш? Имах достатъчно време. За една минута съм добър. Ако имам час, съм велик. Ако ми дадеш 6 месеца, съм непобедим. Пайк е ясен. Кой е арабинът? Не знаем. Смятаме, че той е загадъчната сянка, която дърпа конците. Може би е посредник или купувач. Линч, ние имаме общи врагове, а твоят избор е ограничен. Ние сме единственият ти шанс да си върнеш плаките. Не съм убеден. А защо си дошъл чак до тук? Вие в Лангли искате собствена печатна преса. До тук стига патриотизмът ви. Какво искаш от мен? Заклех се на хората си, че ще изчисти имената им. Ти най-добре знаеш колко струва едно име. Слушай, искам пълна реабилитация и чисти досиета за мен и екипа ми. Не мога да те измъкна от тук. Е, поне незаконно. Момчетата от Лангли са експерти в това. Гледай дозата да е точна. И като казвам точна, значи перфектна. Кубинска? Колко жалко. Крематориум. Джон Смит. Причина за смъртта – инфаркт. Somebody help me, please. Don't act it, no, no.
Никой не може да влиза в моето доджо! Та, влиза сатаната в един бар? Момент. Какво е това? Джакузи? Парна баня? Ще остане за момчетата да се кефят. Как го направи, по дяволите? Не е важно кого познаваш, а как го познаваш. Сина ти върна ли се от Афганистан? Да, добре, че го уреди. С майка му сме ти благодарни. Капитане? Здравей. Забрави си нещо на леглото. Можеше да ги скриеш. Защо? Объркваш ме. Ще се видим. Лейтенант, благодаря за обувките. Стига, удоволствието е мое. Смит е избягал, лейтенант. Разрешете да го заловя. Той и екипът му бяха в комбина с Брок Пайк. Ще открия плаките и ще ви ги върна. Знаете, че мога. Хола какво? Хола кой? Хола аз. Ей! Ей! Отворете! Ей! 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 Много як тен имаш. Запечатайте го, никой да не влиза. Страниците от въпросния ден липсват. Не съм изненадана. Откъснати са. Пурата е била в гърба на корицата. Хитро. Виж това. От тук се наблюдава целият затвор. Това е заглушител на сигнала. Всеки път, когато влиза, се получава заглушаване на сигнала. Той влиза и излиза. Никой не знае кой е. Възниква въпроса. Дали ЦРУ са посетили Смит в затвора? Звучи абсурдно, но мисля, че ЦРУ са му помогнали. Кой ни помогна? Същият, който ни помогна и в Багдад. Линч от ЦРУ. За какво говорим? Чисти досиета? Реабилитация? Всичко това. Ами Пайк и плаките? Ще си отмъстим. Май не си повярвал в Бога. Не, искам отмъщение. Чудесно. Познавам едни типове, които искат същото. На това разчитам. Езерото Тахо, Калифорния. Затворнически транспорт, Форт Салбър. Търпимост и състрадание. Аварийният изход. Ханибал. Авариен изход. Излез незабавно. Баракас, не го прави! Баракас, мамка му! Соза. Баракас и Пек са избягали. Какво? Остава Мърдок. Той е в Германия. Ясно. Как разбра, че вратата ще издържи тежестта му? Лесно. То е 100-105 килограма. 105. Помниш ли акцията в Венецуела преди 7 години? Да, да. Да. Но онзи беше джудже. Ето го. Върна се. Радвам се, че съм тук. Радвам се да те видя. И аз, брате. И аз. Благодаря. Добре изглеждаш.
Радвам се да ви видя. Какво? Нова прическа? Не ти ли харесва? Дали ми харесва? Дадохме ти машинка. Използвах я. Ей, какво има, великане? Хайде, сподели. Момчета, не мога да убия човек. В какъв смисъл? Дадох обет. Обет? За ненасилие. Ще направя всичко за вас, знаете. Но вече не мога да убивам. Старите навици може да умират трудно, но все пак трябва да умрат. Когато бях малък, цялата махала викаше: Боско е зло копеле. Колекционира скалпове. Оттам и мохиканската прическа. Защото все е налитах на бой. Нали за това са бойците? Този живот не ми липсва. Ще помогна да спасим Мърдок и да поправим това зло. Но не мога да убивам. Дори Пайк? Дори убийството му да очисти името ти? Искам само съвестта ми да е чиста. Е, а къде е онзи ненормалник? Военна психиатрична болница. Манхайм, Германия. Ей, Мърдок, имаш колет от Анабел Смит. Триизмерно! Това е реално! Филм! Филм! Освещавам те, фрицарство. Сър, наведете глава, станете и го направете пък. Филм! Филм! Не е уважително да ме гледаш в очите. Пак ме гледаш в очите. Филм! Извинете, с какво да помогна? Да, къде е капитан Мърдок? Ето там. Благодаря. Ел Диабло. Добре, успокойте се. Без приказки по време на филма. Капитан Мърдок! Писна ми от 3D! Капитан Мърдок, помните ли ме? От Багдад? Безсмислено е, не е на себе си. Нали за това е тук? Целият му екип избяга, само той не. Филмът, филмът! Огледайте наоколо, да се уверим, че е сам. Да, госпожо. Голямото измъкване. Капитане, каретата ви чака. Трябва да тръгвам. Кажете ми как свършва филмът. Кариса, къде се изгуби, красавице? След тях. След тях. Тя стреля по нас. Да видите куршумите на 3D. Влизай вътре. Сякаш наистина стрелят по нас. По теб стрелят, Перко. Спрете. Дай газ. Казах да спрете. Мамка му, прощавай. Изглежда отиват към пистата. Да побързаме. Господа! Мамка му, това е Ханибал Смит. Има ли сред вас въоръжени и издирвани федерални бегълци? Не. Е, ние сме такива. Което значи... Не, това е кофти идея. Вземате самолета? Точно за това станах военен. Стига ли гъвщини, голям мъж си. Най-елитните кадри. Благодаря, момчета. Това е всичко. Ключа? Дайте ми ключа. Не ти трябва ключа. Трябва ми. За какво? Това е кофти идея.
Измъкнахме този човек от психиатрия. Пуснали истинските пилоти? Вземи хапче. Какво е? Ще ме тропяса ли? Дано, защото иначе аз ще те тропясам. Боско, какви са тези копчета? Маквой Мърдок. Да излитаме, хайде. Зарежи, ще се предам. Това за какво ли е? По-бързо. Я, уцелих. Дръжте се, момчета. Спри. Фейс, гаджето ти се върна. Обърни, размърдай се. S-130 Херкулес срещу Мерседес-Бенц. Излитай, Мърдок. По-бързо. Опитвам се. Боже! Карай към кулата. Дами и господа, очакваме лека турбулентност. Останете по местата си до угасването на сигнала за предпазните колани. Няма страшно! Турбуленциите не свалят самолети! Какво е това? Към нас идва свръхзвуков безпилотен прихващач. Те постоянно свалят самолети! За разлика от турбуленцията! Приближават се! Предприемаме контрамерки! Видяхте ли? Уникална маневра! Скрих им шайбата! Готови? Дръжте се! Спускаме се надолу! Мърдок, какви ги вършиш? Момчета, помните ли Мексико? Дами и господа, ако погледнете през прозорците, ще забележите, че дясното крило гори. Целта е прихваната ракета в готовност. Лейтенант Кариса Соза, майоре, не сваляйте този самолет. Там има федерални бегълци. Откраднали са собственост на американската армия. Дай ми предната камера на монитора. Ракетата е изстрелена. Целта е унищожена. Херкулес беше прихванат и унищожен. Съжалявам, лейтенант. Съжалявам. Не мога да повярвам. Засичам разтваряне на танков парашут. Какво? Незабавно спрете тези дронове. Веднага. На 5000 километра са. Свържете ме незабавно с оператора. Ако не спрем дроновете, кучката ще ме попилее. Искам тези хора живи. Добре ли сте? Какъв е шансът да не мислят за мъртви? Явно не е голям. Кажи ми, че не сме в самолета. Не сме. Ханибал? Да. Ако сме под 6000 метра, можем да дишаме. Какво говориш? Да спретнем оръжейната система. Какво? Боско, задушно е. Ще отворя прозореца. Да! Елате ми, гадове! Елате ми! Да! Дай на мен! Дай ми! Защо сме в падащ танк? Защото самолетът се взриви. Какво? Кога? Преди малко. Жатварите го свалиха. Не разбрали. Какви жатвари? Същите, които още искат да ни убият. Ти си виновен, Ханибал. Технически ние не летим. Знам. Защото падаме тъпако. Божичко! О, мамка му! Яв 2 падна. Изгубихме един от дроновете. Ханибал! Загазихме! Дръжте се! Супер! Фейс, поеми оръдието. На половин миля от тук има езеро. Какво се опитвам да оцеля? Довери ми се.
Завърти го на 82 градуса. Готови за стрелба! Огън! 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 Дрона ли се опитват да свалят? Не. Опитват се да летят с танка. Той пилотира танка! Танкът не може да лети. Завърти на 16 градуса. Слушам. Огън! Сега на 34 градуса. Ханибал! Изчакай! Огън! Контрол, изгубихме... Потвърдено ли е? Дай оръдието право напред и чакай! Мърдок, затвори люка! Да, шефе! Хайде, Пепче! Хайде! Люкът затворен! Още съм млад, за да умра! Шефе, не се целя в нищо! Хайде! За мен беше чест, господа! Хайде, Пепче! Най-великата мисия е последната, полковник! Стреляй до откат! Хайде, скъпа! Помирете се с Бога! Не е честно спрямо рибата. Ти мамиш. С това твое мрънкане прогони рибата. База на ЦРУ, Франкфурт, Германия. Браво. Работете, работете. Можете да си свалите саката. Тук е адска жега. Утя се като курва в църква. Сър? Да. Смит и хората му са били прихванати над Манхайм. Не знам дали няма някаква грешка, но тук пише, че са свалени в танк. Според Норад са загинали, но информацията е противоречива. Сигурен съм. Една жена е видяла танка да изплува от езерото Фолгаст Зее с някакъв тип, подобен на Мърдок. Извинете, на къде е Берлин? Питал за пътя за Берлин. Това е невъзможно. Това ще е вторият път за тази седмица, в който Смит умира. Възможно ли е? Какво имаш за мен? Погледнете. Току-що получихме ясна картина с посетителя на Смит в затвора. Но лицето още не е идентифицирано. Здравей, красавецо. Виждала съм го преди. Познавам го. Багдад. Искам директна връзка с Лангли. Отиваме за риба. Чух нещо откъслечно. Замесени ли сме, говорих? Никога не сме ние. Никога. Извинете, лейтенант Соза от Министерството на отбраната търси агент Линч. Заете, няма го. Агент Линч от Багдад? Палатката на генерал Морисън? Вън. Защо я държим? Заради прекрасния ѝ характер. Това е. С кого говоря? С капитан... Лейтенант Соза, агент Линч ли е? Съжалявам, не знам малкото ви име. И аз не го знам. С какво да ви помогна? Гледам ваша снимка от затвора Форт Карсън. Секси е. Посещавали ли сте бившия полковник Ханибал Смит? Не знам за какво говорите, бивш капитане. Ако сте уредили бягството на Смит и в момента му оказвате съдействие... Ох, приятелче. Ако успеете да го докажете, следващото ви повишение ще е 5-звездно. А ако участвате в издирването на плаките, ще направя всичко по силите си да ви вгорча живота. Искам достъп до телефоните й, компютрите й, до всичко. Искам да знам всичко. Искам активно подслушване. Всяка нейна стъпка да бъде следена. Но тя е от Министерството.
Ако ще да е Бог, действай. Шефе, вижте това. Открихме тази снимка на Пайк от Кёнигсбанк във Франкфурт. Заснете заедно с някакъв арабин. Редовно снове между гарата и банката през последния месец. Пайк става небрежен. Какви са шансовете Смит и хората му също да са го открили? Информацията идва директно от Пентагона. Няма начин да се доберат до нея. Нека приемам, че те винаги са напред с информацията. Пайк прехвърля откраднатите плаки в Кёнигсбанк във Франкфурт. Утре последните куфарчета с плаки ще бъдат предадени на арабина. Това означава, че за пръв път от 6 месеца плаките ще са събрани на едно място. Единственият ни шанс да ги върнем. Те ще напуснат банката, за да хванат влака за Цюрих в 7:15. Господа, ние ще се погрижим да изпуснат влака. Фейс? Да? Време е да вкараме в играта бившето ти гадже. Ако е толкова добра, сигурно вече е на път за Франкфурт. Защо ще я включваш? Тя е боец. И за нас не е лошо да бъде в час. Дръжте очите си и ушите си отворени. А сега засечката. Ако Соза е по петите ни, можем да предположим, че Линч следи нея. А ако реши, че тя стои между него и плаките, няма да се поколебая да я убие. Фейс, иди на гарата. Обажда се Соза. Ако Линч се окаже заплаха, погрижи се за него. Ало? Зелена светлина за стрелба, зелена светлина. Ало? Нещо не е наред. Наблюдават ни момчета. Изтегляме се. Това не ми харесва. Гледай да не те забележат. Здравей, красавица. Нахалник. Пробутал си ми телефон? Няма друг начин да говоря с теб. Линч те подслушва. Искам да изтеглиш екипа си веднага. Ще те открия, Фейс. Не влизай в пряк контакт с нея и с никой друг. Не, ако те открия пръв. Хайде, стига. Добре. О, Боже! Какви ги вършиш? Опитвам се да те спася. Кариса, стига. Знаеш, че сме невинни. Знаеш го. Лъжиш. Както ме излъга и в Багдад. Не знаех нищо за плаките. Фонзи, момент. Ти си мръсен, долен лъжец. Престани да се самонавиваш и признай, че ме излага. Ти ме подведе. Кога? Държиш ли да задълбаваме? Да. Чу, че съм играч и реши да си поиграеш. А когато аз хлътнах, ти се изплаши. Не съм. Изплаши се и още как. Паникьоса се и избяга. Кариса, аз съм федерален беглец. Знаеш, че ме търсят по дърво и камък. Мислиш ли, че ще дойда тук, за да дъвча стари истории? Не. Тук съм, защото сме невинни. Защото умишлено ни натопиха и защото в края на краищата истината си струва риска. И ти вярвам, дори ти да не ми вярваш. Бях забравил колко си хубава. Не се отделя от телефона. Боже мой! Има пистолет! Има пистолет! Има пистолет! Има пистолет! Нещастник! Мамка му. Къде е Пек? Отличен въпрос. Открийте го. Кёнигсбанк, Франкфурт, Германия.
Среща на третия етаж. Три до базата, готови сме. Дайте потвърждение, когато осигурите пратката. Искаме видеосигнал. Да потанцуваме. Слизам. Займете позиции и бъдете в готовност. Стойте до мен, сър. Затваряме 10-я етаж. Имаме нужда от подкрепление. Нищо не виждам. Какво правим, шефе? Мърдок, поеми арабина. Топката лети към лявата половина на игрището. Мърдок е отзад, до стената. И лови топката! Ей, изпуснах куфарчето. Обстрелват ме. Изтеглям се. Бией, вземи плаките. Полицията изпраща екипи към сградата на банката. Трябва да стигнем колкото се може по-бързо. Слушам. Измъчиме Баракас. Не мислех, че толкова съм изгубил форма. За жалост е така. Къде са другите? Смит, Пек, онзи идиот с махнатия пилот, как се казваше? Ще те размажа да видим колко си печен. Хайде! Какво правиш? Умори ли се? Няма да те нараня. Не, но аз ще те нараня. Не искам да те убивам. Не дей, аз ще те убия, Баракас. Не се шегувам, Пайк. Имам два пътлака и съм левичар, помниш ли? Щом падне петлето, бум. Кълна се в Бога, ще го направя. Не си страхливец. Нали? Опа! Мамка му! Да те откарам? Спаси ми живота. Не можах да го гръмна. Махайте се! Лягайте долу! Yeah.
въоръжени сили на САЩ. Хвърли оръжието. Заловихме го. Да. Цяла армия за един човек. Много смешно. Имаш късмет, че не сме сами. Не, скъпа. Ти имаш късмет. Така, арабинът не издава и звук. Соза беше на гарата. Видя ли я? Да. Говори ли с нея? Нямах избор, нямах. Повярвай ми. Вярвам, че появят ли се жени, правиш големи грешки. С коя част от тялото си мислиш? Опитаха се да убият и аз се намесих. Моля ти се. Много ме съмнява. Ей, защо се вкисваш? Взехме плаките. Искаше тя да е наясно. Наясно е. Знае, че не сме ги откраднали ние. Ще умре от радост, ако разбере кой е. Какво? Трябваше да го предвидиш. Трябваше да го предвидиш. Трябваше да се досетиш, че ако ме оставиш жив, това ще се случи. Как можа да не се сетиш? Ханнибал? Познаваш ли го? Всички го познаваме. Морисън? Мамка му. Мили, Боже! Не, че ти давам благословията си, но на слука. Благодаря. Кучи син! Морисън? Мамка му! Излезте. Излезте отвън. Щом Линч ми помогна да избягам. Разбрах, че си замесен. Спайк, сте планирали кражбата с помощта на Линч, но сте го прецакали. Също както прецакахте нас. Линч нямаше да дели с нас. Щеше да ни използва. Включите, за да се застрахова. Не вярвах, че ще предадеш най-стария си приятел. Просто ударих пръв, Ханнибал. Аз съм боец. Ти си лъжец и предател. Знаел си, че арабината е Морисън. Защо не каза? Не бях 100% сигурен. А 99? Тогава щеше ли да го споменеш? Линч, какво си мислеше? Че ще го убия на място? Бях сигурен. И все още съм. Плаките отепли са. Иначе нямаше да се обаждам. Смит, върнете плаките, убийте Морисън и си живейте живота. Искам официално подписано споразумение за амнистия за мен и за всеки един от хората ми. От Белия дом, Държавния департамент и началник щабовете. Чули ме? Ще ми е нужно малко време. Колко? Времето по разяване 4 минути и 57 секунди. Дай ми 5 минути. Чакам. Плаките оттепли са. Иначе нямаше да се обаждам. Смит, върнете плаките, убийте Морисън и си живеете живота. Видях гроба ти в Арлингтън. Погребаха те като герой. Лесно е да умреш. А последното, което искам, е поредната лъжа. Не дей, Ханнибал, моля те, дължиш ми го. Ти си ми длъжник. Ще кажеш, че сме невинни. Дължиш ми го. Ханнибал, безсмислено е. За какво се борите сега с твоите момчета? За чиновете си? За репутацията си? С тях е свършено. Вие сте затворници. С плаките или без тях. Вие сте федерални бегалци. И когато приключат с теб, просто ще те издухат. Зулу едно, тук меч.
Имате разрешение за атака? Меч, ти ли го измисли? Чудесно. Меч. Меч. Ти би ли постъпил така? С нас. Като Морисън. Не. Никога не бих ви предал, момчета. Но не го беше предвидил. Не. Аз... не го бях предвидил. Бързо! Страхотно. Също като взов на честа, нали? Никакви изявления за пресата. Дръж властите и медиите на страна. Оградете периметър от 5 км. Прати на мястото екип от чистачи и ми донеси проклетите плаки. Немската полиция задържала целият ти екип в кулата на банката. Аз не работя в екип. Смите по тая част. Аз играя сол. Обичам да пътувам без багаж. Такива неща като лоялност не се вместват в багажното ми отделение. Мислех, че със Смит сте комбина. Сгрешила си. Да, имаме оръжие, не може да ни претърсите. Ако искаш сделка, слушам те. Какво ще кажеш да посветя непосредственото си бъдеще на това, да унищожа твоето? А защо не се вразумиш и не ми предложиш нещо преди друг да го е направил? Бивш капитане, леко, леко, леко. Ако нямате хартийка като тази, шантавият млад самотник е мой. Тръгвай. Заповед за екстрадиране. Съжалявам, Пайк, при мен поне има правила. И ЦРУ има правила. Нашите са по-готини. Хайде. Линч, ако можех да те заключа в тази стая, щях да направя голямо добро на света. Не беше мило. Линч! Няма кой друг. Стойте близо до пламъците, за да не ни засекат топлинните сензори. Тъпакът Линч толкова бързаше да ни убие, че дори не потърси плаките. Докъде сме с обета за ненасилие? Песен ли си? Би трябвало. На кого му пука за плаките? Само Морисън може да ни уневини. Без него нямаме нищо. Какво ще правим, шефе? Не знам, Мърдок. Не знам. Аз знам. Мисля, че този Линч вече ми е ясен. План ли имаш? Как да се измъкнем? Дайте ми 20 минути. Морисън е мъртъв. Смит и екипът му също. До 15 минути ще открием и плаките. Злорадстваш ли? Ще си сърбаш по парата. След като ме прецака. Имахме сделка, помниш ли? Не сте. Ти, аз и Морисън. Аз и ти не. Вие се сдушихте и ме отрязахте. Какво правиш? В колата? В колата ли ще го направим? Тук ли? Тук? Гениални сте. Какво правиш? Какво прави? Боже. Как е, Кайл? Добре ли си? Екстра съм. Братко, хич не си екстра. Какво правиш? Слагам заглушител. Казва се редуктор. Обратно. Така ли се държи пистолет? Държиш така оръжие и още си жив? Изумен съм. Последно желание. Нека ме застреля друг момент. Ако Соза разбере, че сме живи... Ще повярва, че и Морисън е жив. Да се надяваме, че Линч още я подслушва. Соза. Генерал Морисън е при мен. Какво? Извинете, не ви чувам. Кой се обажда? Е, не беше добра идея. Сериозно? Аз ли да те уча как да ме убиеш? Виж сега, опри дулото плътно в главата ми. Сигурен ли си? Точно така. Ще стане ли? За да не оцелиш друг. Спокойно, спокойно.
Всичко е наред, не слагай белезници на човек с ръце на гърба. Така не му виждаш ръцете. Беше яко. Хареса ли ти? О, да. Много. Добре ли си, идиот такъв? Да, добър удар. Служи му белезниците. Няма нужда. Не са ни нужни. С кого говориш? Брат, телефона или пистолета? Избирай. Свали пистолета. Ей, не те предсаках аз, а Морисън. Много искам да те гръмна. Трябва да чуете това. Смит ли е? Като бивш полковник към бивш капитан. Знам, че имам 30 секунди, докато засечете обаждането. Можем да докажем невинността си. Повторете, моля. Казахте, че държите генерал Морисън? Точно така. И е жив? Да. Въпреки опитите на Линч да ни види сметката в купум. Дълго е за обяснения, но показанията му ще оправдаят нас и ще изобличат Линч. Но не и без плаките. И те са у мен. Помнете, Линч не мисли за мъртви. И искам да си остане така. Дайте химикалка. Къде и кога? Някой има ли химикалка? Доковете в LA. След 48 часа. Ще ви предам Морисън и плаките. В замяна, искам нов процес пред граждански съд. Добре. Ще се договорим. На доковете в LA след 48 часа, ако направите някоя глупост, сделката отпада. Засякохме ли го? Не. Пайк, вярваш ли във втория шанс? Вече да. Прекалих ли? Няма грешка. Сега съм аз. Не се отделя от телефона. Соза. Здравей, красавице. Благодаря. Извадиха лош късмет, нали? Погледни BA. Прилича на огромен банан. Добро утро, приятелю. Добро утро. Рави Винки Равиновиц. Какъв паспорт ти дадох? Вие сте от Танзания. Майка ми е оттам. Мамка му. Какво става? Посвещавам африканците в юдеизма. Бъди готов. Вдясно от мен са трима. Зад мен са двама и един на изхода. Дио Буана. Име залива Занзибар. Какво му говори? Браво. Говориш суахили? Ти не говориш ли? Добре ли си оборудван? Да. Чакаме сериозна доставка, която идва през Атлантика. Голям товарен кораб със стока за черния пазар. Как ще стигнем до него? Обикновен кораб. Ето това искам да пътувам като нормален човек. Така обичам. Стилно. Не ни трябват самолети. Някой ден ще преодолеем страха ти от летенето. Какво? Това не е кораб. Но няма да е днес. Забрави ли какво ти казах? Да го хванеш след като го инжектираш. Грешка. Мамка му. Главата ми. Любимата ти тапенада с кокосово кари. Има ли крутони? Вуаля.
Крутони. Пак ме приспахте, а? Виж сега. Инжекцията, опойката, Ханибал и Фейс. Тапенадата с Кари, Мърдок. Защо имам чувство, че съм паднал по лице? Кажи ми. Линч е жив парадокс. Мърдок свърши ли? Нуждае се от анонимност, но обожава да театралничи. Той е администратор, а не изпълнител. Къде е? Много добре. Затова стои колкото може по-далеч от пътъкламата и гледа да не си цапа ръцете. Но ние ще променим това. На кръставичар краставици. Никакви искри, огньове и дори фенерче близо до това нещо. Леко, леко. Той никога не е там, където ври екипи. Стои си някъде тихо и кротко и дърпа конците. Шефе, защо са ни толкова експлозиви? Защото жаждата за изтребление е силно подценена. Затова ще го смъкнем на кота нула. Насам, Линч. Последното, което би искал. И после го водиш на показ, за да го види целия свят. Въпроси? Как е, шефе? Здрасти, Би-Ей. Ще стане напечено, нали? Не мога да ти обещая обратното. Нека ти прочета нещо набързо. Победа, постигната с насилие, е равностойна на поражение, защото е краткотрайна. Ганди, по-добре да сме яростни, ако носим ярост в сърцата си, отколкото с плаща на ненасилие да прикриваме немощта си. Кой го е казал? Същият. Ганди се е борил за нещата, в които е вярвал. Ти в какво вярваш, Би-Ей? Какво има? Знам ли, мисля си за след това. До сега винаги сме се връщали живи. И четиримата. Благодарение на стария. Знам. Аз не съм той. Знам, Фейс. Мърдок. Аз не съм Ханибал. Кой ще загуби най-много от това? Аз? Аз ти вярвам. Да, знам, но... Ти си луд. Не чак толкова. Пристанище Лос-Анджелес. Нашите орли може би са кацнали. Готови ли сте? Разбрано. Екип 1 е на линия. Прието, екип 2 и 2. Е, момчета. Готови ли сте? Време е за шоу. Завесата се вдига. Това е Смит. Наблюдавайте го. Наземният екип на позиция ли е? Готови сме. На позиция сме. Снайперисти готови? Първи готов. Ще действаме сдържано. Морисън е основната мишена. И плаките. Да. Той говори с Оза. Искам да чуя. Излагаме. Имахме уговорка. Искам този разговор. Имахме оговорка, но аз я променям. Шегуваш ли се? Размяната е сложна, стой на страна.
Слушай ме, или ще си останете бегълци до гръб. О, не, не. За Бога, аз държа Морисън и плаките. Уязвим съм, Соза. Няма да го направим на доковете. Чуй ме, няма да се предадем. Чуй ме, няма да се предадем. Ще стане както казвам, или няма да стане. Майната му, майната ти и на теб. Разби го. Фейс, бияй. Изчезваме. Соза ни изпарзаля. Мърдок, хеликоптера да е тук до 10 минути. Държиш ли го на прицел? Потвърди. За Бога, успокой се. Спокоен съм. Отвежда го. Не дай, Ханибал, не го прави. Това е Морисън. Стреляйте. Чакай, плаките у него ли са? Осмица, давай. Държа Морисън на прицел, стрелям. Беше на косъм, хлапе. Какво стана? Какво прави този? Къде са? Кажете бе, хора. Онова нещо смачка ли ги? С трите пластмасови чашки беше доста по-лесно. Запазете спокойствие, внимателно, без прибързани ходове. Човек като Линч може да бъде победен с три неща. Какво правят подяволите? Отклоняване на вниманието. Какво става? Заблуда? Това е капан. Наблюдавайте контейнерите. Тръгват към изходите. Огън. Не стреляйте назад! Наземни части, огън. Мамка му! Наземни части, стреляйте. Смит е изигра. Опитва се да те изпарзаля. Хайде, прояви разум. Убийте ги, убийте ги! Пробив! Кулата и носа! Това са Пеки Баракас. И разделяне. Това е капан. Назад! Назад! Не, не, не! Какво става? Какво става? Какво е това? Браво, хлапе. Това са Пеки Баракас. Стреляй! Млъквай, знам си работата. Стига пейнтбол. Време е за професионализъм. Бей, заеми следващата позиция. Ел, брат в играта. Ето какво мисля за хитрите ви планове. Мамка му! Мили Боже! До тук с великата ти схема, Смит. Какво беше това? Фейс, какво беше това? Пайк удари кораба с базука. Проби дупка в корпуса. Ами планът. Пайк го провали. Импровизираме. Боско, бягай оттам. Отивам за Ханибал. Прикривайте ме, отивам за плаките. Корабът потъва. Махайте се оттам. Шефе, дръж се.
Боско, Пайк взе превес. Свършват ми амунициите. Мамка му! Как си, красавецо? Ей, изпразни го това оръжие, браво. Приятелите и патроните къде са, когато ти трябват? Но не го приемай лично. Погледни насам, усмивка, изчакай светкавицата. Баракас! Стига, Смит. Не се базикай. Линч. Хайде, Линч. Линч. Къде съм? Хайде, Линч. Линч. Къде съм, Линч? Линч, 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 Линч. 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 Ето те и теб, Ханибал. Къде ли не те търсих? Не се подвежда и пошала. Моят муайтай е доста добър. Жилжицето ми е още по-добро, но... Опита се да ни баламосаш с онези контейнери, колите и фойерверките. Линч, Линч! Боже, колко досадно. Но даде на Пайк ракета. Избърка. Ханибал, не дей! Може да имаш най-добрата рецепта на света. Дължиш ми го. Но сложиш ли куршум в тестото? Не, не дей! Линч, не! Кексът никога няма да се опече. Опа, твоят свидетел, твоят пистолет, твоят проблем. Ти служи вярно на родината, извинявай. Здравей, Бен. От кога те чакам? Погледни ни, Ханибал. Двама възрастни мъже. Аз кървя, ти кървиш. Не става и няма нужда. Мамка му, по дяволите! Не те бива и в жилжицу, и в муайтай. По-добре си карай с пистолета. Ако ми дадеш заредено оръжие, ще ти пръсна черепа. Казах ти, че ще те гръмна. Кевларът ти спаси живота, но не върши работа при изстрел в главата. Върши, ако го разтопиш. Ханибал, не дей, моля те. Не дей. Такъв като Линч може да бъде победен с три неща. Разсейване. Какво става? Заблуда. И разделя. Ханибал, не ме оставяй жив. После го излагаш на показ, за да го види цял свят. Какво? Браво.
Изненада. Агент Бърс. Как ме нарекохте? Ванс Бърс. Не се ли казвате така? Поне това е името в тази заповед за арест. И ако нямате хартийка, която да изглежда като тази... Не, и тя няма да ви помогне. Леко, леко. Арестуван сте за опит за убийство, злоупотреба със служебно положение и кражба на секретни правителствени гравирани плаки. Е, май планът мина добре. При положение, че Пайк взриви кораба, което изобщо не очаквах. Куршумите не са го пробили. Ханибал, не го прави. Как се чувстваш? Зле. Много зле. Чувствам се нормален. Отдавна трябваше да те гръмна. Е, агент Бърс, това е всичко. Водете го, момчета. Тръгвай, принцесо. Каква е разликата между травма и контузия? Все тая. Напих тия си. Супер, беше прав. Каската свърши работа. И кетчупът. Страхотно се справи. Добре ли си? Да. Раздрънка ли кофата? Просто другия път остави плановете на Ханибал. Става. Как е съвестта, великане? Спокойна е. Не го изключвай. Отцепихме забранена за полети зона. Кой от вас е Соза? Аз. Трябва да говоря с Соза. Трябва да предадете арестанта на федералните. Имам заповед за него. От този момент... Е, сега ще ти помогна. Лекар съм. Искаш ли шевове? Кажи ми, че искаш. Чудно ще те зашия. Господа. Централното разузнавателно управление изповядва висока морална етика и непоклатими професионални стандарти. В този смисъл бихме искали да изразим най-искрени съжаления за случилото се тук. Приятен ден. Къде го водите? Кого? Не чух името ви. Казвам се Линч. Разбира се. Линч ли каза? Оставете го. Кротко, момчета. Вземете плаките. Назад. Това е заповед. Ей, ти. Назад. Лейтенант. Сър, кога пристигнахте? Момент. Да, сър. Махни си ръцете от мен. Въпреки пораженията, все пак взехме плаките. За жалост, трябва да обвиня всички за бягство от правосъдието. Какво? Какви ги дрънка този? Осъдиха ни погрешно, но бягството от затвора е незаконно. Директоре, благодарение на тях си върнахме плаките. Въпреки това са бегалци, искам да приключа случая. Това е пълна глупост, сър. Може би за тях е глупост, но за вас, капитане... Връщам ви предишното звание. Ще бъдат предадени на шерифската служба в Лонг Бич. Ще бъдат... Разбирам, но... Самолет до 30 минути трябва да се направи... Не е честно. Като Хари Худини съм. Ще се измъкна. Хайде, влизай. Тръгваме. Почакайте. Спрете. Чакай. Чакайте. Не е редно. Да, не се тревожи. Не е правилно и ще направя всичко, за да го поправя. Знам. Много съжалявам, Фейс. Готин план, Фейс. Да.
Сменихме един линч с друг и се връщаме в затвора. Върнахме плаките. Можем да се гордеем с това. Да, и виж ни. Това е безумие. Пак ни предсакаха, Ханибал. Вярвахме на системата, а тя ни изпързаля. Запомнете, колкото и случайни да изглеждат нещата, те винаги са предопределени. Ясно? Не искам да ти крада репликата, шефе, но... Обичам, когато всичко върви по план. Все още издирвани от властите, те оцеляват като наемници. Ако имате проблем, ако никой друг не може да ви помогне, и ако ги откриете, може би ще успеете да наемете. А отбора... Ролите озвучиха артистите Албена Павлова, Николай Николов, Христо Узунов, Чавдар Монов, Радослав Рачев, преводач Яна Янева, тон режисьор Стамен Янев, режисьор на дублажа Мария Ангелова, студио Медиа Линк.
Как е новият солариум? Супер е. Виж, за тялото е полезно, но как предпазваш лицето си? Не го пипаш, хлапе. Ясно. О, да. Само толкова ли? Давайте. Пазете се. Този Мърдок е откачен. Чудя се. Дали е луд или... откачен. Да, май този път усетих нещо.